За кратко време. И никой не е успял или са опитали? Не е успял, но не са и опитали. Вероятно, присъстващите наблизо са били оплашени и са въздържали да помогнат. Макар, че е трябвало да го направят все пак. Клаянтов съм. Успяхте ли вече да говорите с подсъдимия и какво всъщност ви обясни за случилото се? Нали виждате, че разследването е самото начало. И той самия е достатъчно объркан, защото този човек не е убиец. Това е някакъв инцидент в неговия живот. И да ви кажа, никой не е господар на живота си. В един момент всеки върши грешка. Той е направил фатална грешка, която отчасти само я осъзнава все още. Разбира, че е разбил не само собствения си живот, но и чуж живот, и на децата си живот. И затова е психически рухнал, той все още не може да обясни постъпката си. Затова ще трябва да го изчакаме известно време, да дойде на себе си. Тогава вече аз мога да проведа разговор с него на 4 очи, когато обикновено с адвокат се споделя повече, отколкото пред съда. Тогава бих могъл да ви кажа нещо повече. Това е, за сега е само началото.